Протести на жителите на Мартен Русенско. Миналата седмица, отново в сряда, те блокираха за кратко движението по главния път между Русе и Силистра. Този път протестът премина под формата на автошествие. Жителите на Мартен продължават да протестират по същите причини, поради които го направиха и предната седмица. Искат гласът им да бъде чут. И това е, че те искат да дишат чист въздух и не искат повече химическо производство в близост до населеното ни место. Сега с тези промени, които се опитват да направят в общината, с този статус, който искат да променят, просто не мога да се съглася, защото първо искам да видя контрол. Искам да видя наистина, че нещата се променят и наистина тези фирми, които работят тук, ще спазват всякакви европейски директиви и норми, които трябва да бъдат в едно такова производство. Две деца имам и това го правим точно заради децата, заради нас, да има чист въздух, а не да ни тровят, нали, различни миризми от индустриалната зона Тегра. Ние се разграничаваме от всякакъв вид политически партии и каузи различни от тази, която ни е довела тук на улицата.